и стигаме до Uniswap. Подготвил съм скриншотове, не мога в момента да шерна Uniswap, защото ще ми се вижда портфолиото, което съм депозирал от така нататък. Имах значително по-малко количество крипто там, което го бях добавил септември-октомври месец. И се очудих колко много пари ми е направил и заради това реших да споделя с вас. Колко пари ми е направил, как ми е направил и така нататък. За да го имате в предвид и ако искате и вие да го направите. Първо, сега знам, ще почнат хората да ти кажат, ай ти пиша направи да ми помогнеш. Не мога, нямам време. Правя го този стрим, чакаме работа след малко. Така, имам и личен живот. Второ, бърнал съм, нали, какво, къде колко имам. Защото, нали, не искам хората да ми знаят портфолиото. Тук не съм бърнал, просто защото се вижда само един Ethereum и 0.04 RAP BTC. Ще обясня след малко точно какво се вижда на скриншота, как работи и така нататък. В края на краищата реших, за да може да имаме конкретни цифри и за да разберете защо съм, защо ги шерам всичките неща, реших да не бърна ето този скриншот, в който се вижда ето тук, само момент да видя, виждате ли? Да, виждате. В който се вижда ето тук, примерно, че съм имал, в момента имам $9,000. Съм имал $10,000, от които $1,000 са печалба. Точно какво означава, как работи и така нататък, ще го обясня. И освен това, тия $2,000, тук където съм имал допълнителни, са стояли. Буквално са стояли, нищо не са правили. Има яд, буквално тук съм изгубил поне още $400 или $300 печалба. $300-$600, да. Както и с малко ще минем там. Така, сега връщаме се на първия скриншот, който е този. Значи, какво се вижда на този скриншот? Това е Uniswap. И се вижда, че съм дал liquidity providing за Uni Token къмто Ethereum, както и RAP BTC къмто Ethereum. RAP BTC и Bitcoin обжето са едно и също, затварят се едни биткоини, за да се създадат RAP BTC и те са бакнати едно към едно. Както преди Доре бил бакнат от златото, както в момента USDT, USDC, DAI и така нататък са бакнати от щатски долар. Някъде на банкова сметка. Така. И дал съм едно евро къмто 0.04 RAP BTC и идеята е, че с това нещо аз помагам, който иска да размена за едното с другото, аз да бъда liquidity provider, което ми генерира на мен пари. Минахме през минали епизоди, за това само секунда къде беше, за ето това нещо, че 20 не е това, само секунда. Малко ще ми през всичките неща. В Дискорда беше. В доброто крипто, да, така. Минахме през една новина, която беше, че ето това е. В Uniswap е един легитимен бизнес, който $1 милиард се търгува на ден. $1 милиард, от които $30 милиона е печалбата. $1 милиард се търгува, $30 милиона е печалбата, защото таксите са 0.03%. 0.3%, както е. И това има почти $0 operation cost. Други думи, че никой не трябва да ходи физически някъде на работа в някой офис, да света лампи, да пуска климатици и така нататък. Просто един код, който се екзекюта постоянно. Кой е служителя на тая компания, която прави $1 милиард търговия на ден, има $30 милиона печалба на ден? Служителите са liquidity провайдерите. И затова минавам през тези скриншоти, нали, аз съм liquidity провайдер от октомври месец, там показах, че това ми е направил $1000 до момента печалба. Като с малко ще обясня точно какво означава, това са $1000 печалба, защото ти когато си там провайдер, ти не печелиш долари, ти печелиш токени. Съответно, тая печалба да ти $1000, може да бъде и $200, не $1000, това е пряко вързано с цената на тия токени. Това са служителите на Uniswap, liquidity провайдерите. И това е, нали, unprecedented сайт. Така. И някъде тук беше статията, не статията ми, да, някъде тук е, коментирахме, че daily volume-а, просто съм чуден, че не е отворено. Daily volume на Uniswap е стигнал $1 милиард беше. Само секунда, е това ли? Не е това. Много странно. Ами както и да е, но мислям беше, че има ужасно много daily volume върху Uniswap. 22 милиарда сме вече януари ги минахме и така нататък. И съответно
как да кажа, това са просто пари за вземане. Хората правят търговия, трябва някой, който ми ликвидити провайдва, и в момента това, което виждаме, нали, ти съплайваш два толкана по равно количество, за да могат да се разменят. В случая един Ethereum и 0.04 RAP BTC. Продължаваме към следващия такова, към следващия скриншот, който показвам, че аз съм направил, имал съм да взема 1.8 такова, 1.8 юни толкана награда. Обаче, за да я взема, трябва да платя фи от $26. Това го правих този скриншот за един приятел вчера. И цената юни толкана днес е $12. Ами то 1.8 по $12 идва 20 цяло и нещо долара. А то $26 ми е таксата, за да си взема наградата. Защото това е unsustainable, ужасно високи са таксите. Буквално трябва да работиш с много големи цифри, за да не те притеснява такса от $26. И имам такъв клип също в канала, където обяснявам защо таксите са високи. Ами защото всеки го ползва, защото много хора ползват Ethereum, много хора ползват биткоин. Заради това са толкова високи таксите, не заради друго. Що има ресторантите били скъпи, една пица струва 30 лева, струва 50 лева. Ми защото е добър ресторанта. И защото много хора ходят там. Заради това, ако нямаш много клиенти, нямаш да бъде и скъп ресторант. Така. И съответно, Тест. Проверявам екран дали е добре, че малко се размърдах. Така. И съответно, минавам през факта, че има скъпи такси. И след малко ще обясня точно колко такси съм платил, за да стана liquidity provider. И това, което обясняваме, е, че ако имате $1000 в Ethereum, не си заслужава да бъдете liquidity provider. Ако имате $10,000 поне и искате да станете liquidity provider, тогава вече би се заслужавал. Минаваме към следващия скриншот. Минах през това да обясня скъпи са таксите. Минах през това да обясня, че трябва да имаш поравен брой от единия и от другия токен, за да станеш liquidity provider. След което минавам през факта, че ето този скриншот и ето този скриншот са на една и съща страница, и ето тук вади, че съм liquidity provider за Uni Ethereum и RAP BTC Ethereum, а тук казва не сте liquidity provider. Нищо не давате, никаква ликвидност. Защо е това? Това е защото сайта бъгва, сайта е бавен, много е зле положението. Просто наистина много е зле положението, защото има много трафик, заради това, защото отново, нали, стигам до това, че много хора го ползват. Така че ако видите такива неща, не са шашкайте и така нататък, просто е претоварена системата, заради това толкова често вади и нямате никаква ликвидност. Така че не се шашкайте, не се психирайте и така нататък, видите такива неща, напълно нормално. Продължаваме към следващия скриншот. В момента показвам, че съм искал да добавя ликвидност към Link. Значи избрал съм да бъда liquidity provider към Link, към AVE и към Uni. Което какво означава? Че примерно имате $10,000, разделяте ги на 3, значи по $3,300, които ще бъдете liquidity provider за Ethereum Link, Ethereum AVE, Ethereum Uni. И след което трябва да разделите тия $3,300 отново на половина, за да стане $1,650 в Ethereum, $1,650 в Link, $1,650 в Ethereum, $1,650 в AVE и в Uni Token. И след като ги разделите на такива групички, след което аз тук ме е тук макс, че искам максимално да дам liquidity providing към to link, и той ми казва, че всеки един Ethereum е, всеки един link е 0.017 Ethereum, Ethereum-а, а всеки един Ethereum е 58 линка. Така. Та тук цъкаме този бутон макс. Следващия скрин, защото е веднъж като се цъкнал бутона макс и то реално ми е добавил тук цифрите. Нали аз съм бърнал колко линк имам и колко Ethereum, за да ми виждате, нали? Защото знаете, правило номер едно на крипто е: винаги говорете за крипто, винаги говорете за биткоин, но никога не говорете за вашия биткоин и за вашето крипто. Така. И съм маскирал, нали, съответно, като съм цъкнал бутона Max, то ми добавя ето тук. И забележете, че тук Max бутона остава, а тук бутона не остава Max. Защо? Защото имам повече Ethereum, отколкото Link. Много е важно винаги да имате останал Ethereum. Защото ако нямате останал Ethereum, вие не можете да правите вече транзакции. Няма как да ги платите тия транзакции. Съответно, няма как да си изкарате ликвидността, да добавите допълнителна ликвидност, така нататък. След малко ще обясним всичко това точно какво означава. Да, и виждаме тук цъкам бутона Max, добавям примерно 10 линка, които са 0.1 Ethereum. Тук ми изписва цифрите и цъкам Approve Link, да стана Add Liquidity, да добавя ликвидност. И следващия момент то ми каза следното нещо. Така. Transaction fee $3. Само $3. О, алелуя! Не, $26. Та, $3, за да добавя, за да апрувна, разбираш ли,
да ми спендва линка. В следващия момент почва да зарежда метамаска. В следващия момент апрувната е линка. В следващия момент то ми каза, ето е транзакцията. Казва, че съм слапнал по-рано етериум за определени токени. Най-вероятно това е била покупката на линк, защото нали имам етериум, ма аз трябва да имам и линк. И след като вече съм закупил линка, примерно съм закупил с 0,1 етериума, съм закупил 10 линк, след което трябва, нали, ето тук, където казах, че цъкам макс бутона, за да мога да ги добавя като ликвидити. Етериума е повече, затова тук имам бутона макс, но ако тук цъкна тук бутона макс, той ще добави всичките етериуми и няма да има достатъчно линк, които да ги бакне. Както и де, и веднъж като всичко това нещо го направим, следващото нещо е, че трябва още една транзакция. Значи, първа транзакция правя, за да купя линк с Ethereum. Втора транзакция, за да пруфна линк спендинг, което ми беше $3. И трета транзакция, за да добавя ликвидитито върху с Ethereum. С други думи, че плащам тук $15, още $3, още $15. Цялото това удоволствие ми излезе около $40. Цялото това удоволствие. Скъпи са нещата в Ethereum в момента, скъпи са транзакциите, скъпо е да беше liquidity provider. Заради това аз, нали, началото, като реших да го тествам преди месеци, добавих $2000. Нали, значителна сума. Тогава $70 бяха транзакциите. Толкова дадох всичко, за да мога да стана liquidity provider. $70 дадох, което бяха просто сърцето му опит. Това са стой кусур, гля, ужасно му упърства. Но благодарение на това, че станах liquidity provider, в момента, нали, то ми е генерирал $1000 печалба, но ще стигне, това е много важен въпрос и да се разбере защо, какво точно означава това, че съм liquidity provider, че съм спечелил $1000, точно как е станал, точно какво означава, само за мен си няма се. Тук що получих имейл от Binance, които потвърждават. Драги юзър, благодаря, че свързахте с сапорта. Получихме вашата информация. Съжалявам, че Apple Pay не е съпортнат, но Samsung Huawei Pay е работи. Оценяваме вашето разбиране. Моля, не се колебайте да свържете от нас отново. Значи, ей тази виртуална карта, която по-рано минахме през нея, на Binance виртуалната карта, може да я добавяте в Apple Pay, в Android Pay, в Huawei Pay, но не можете в Apple Pay. Така че имайте го това в предвид. В момента, в който имате виртуалната карта, вече може да разплащате в магазините с телефона си. Нали, цъкаме отново два пъти, излизаме и това нещо и започвам да разплащам с Monzo карта, в случай ще разплащате с Binance карта. Пипнах микрофона, я проверя. Тест. Добре, ми ще, окей. Моля екипа да пише в Discord, ако случайно микрофона е почнал да роботизира. Така. Продължаваме напред с скриншоти. Така. И след като платиш тия такси, какво става? Аз съм закупил AVE, Link и Uni. Уни си го имах отпреди това, но закупих линк Яве, и след което съм платил всички тия такси, нали, видяхме, за да стана, за да прувна, за да стана liquidity provider, не знам, но в края на краища съм liquidity provider на тези и трите неща, с определени суми. Най-много Юни, по-малко линк и Яве е по-равно, мисля, че беше горе-долу, така. И след което това, което искам да покажа, ако цъкнем тук на Add Liquidity бутона, ето тук може да избираме, окей, ще бъдем Liquidity Provider къмто какво? Къмто AVE, къмто ANT, къмто BOL, като BAND и не знам си какво. Аз, нали, съм си избрал тези токени. Мой избор, личен избор, всеки си избира към какво. Защо съм избрал точно тия токени? Защото вярвам в бъдещето на проекта AVE, вярвам, че линк като Oracle ще бъде доминантния, ще бъде с най-добра цена и най-нагоре ще върви. Вярвам, че Юни като най- големия децентрализиран екшенч, но неговия токен ще върви нагоре цената. Заради това и съответно вярвам, че на Ethereum ще върви нагоре цената. Защото ако не смятах, ще я купя друго нещо, ще я купя Bitcoin, ще я купя Litecoin, ще я купя не знам с кого. Но тъй като съм убеден, че цената и на Ethereum, и на Uni, и на Link, и на AVE ще върви нагоре, аз съм окей така да се разпределя финансите между тях, че те, тъй като те се и балансират, в момента в който Ethereum се вдигне цената, то продава Ethereum, за да купи допълнително AVE. В момента в който на AVE се вдигне нагоре цената, продава AVE, за да купи Ethereum, то постоянно балансира. Което реално е проблем, ако единия токен skyrocket на цената му направи по 10, по 20, по 30, но аз лично очаквам да няма чак толкова голяма разлика в движението на цените на AVE, Ethereum, Link, Ethereum, Uni, Ethereum къмто Сатоща. И така минахме през това, как добавяш liquidity providing, че трябва да избереш към кой токен. И след което въпросът е следния. Имаш метамаска и тук ти е акаунта в Bitcoin, в Ethereum. Но въпросът е, че ако искаш да изпратиш ERC20 токени, Uni токени, AVE токени, не знам си какви, въпросът е как да стане този номер. Цъкаш най-тук на View on Etherscan. Ето тук е това се цъка и след това View on Etherscan. Тъй като тук ти вади само колко Ethereum имаш, а не ти вади колко Uni токени, AVE токени имаш, така нататък. Ето и го скриншота на MetaMask как изглежда, че реално ти казва
колко етирома имаш. Обаче никой не ти каже, добре, де, а юни толкова на този адрес имам ли? А аве, а урапите си и така нататък. И след като вече цъкнем ето тук на това, и след като отидем на View на Etherscan, ние за ето тази страница, тук вече виждаме, имаш еди си колко етириума, която стоеността им в долара еди си колко, тъй като всеки един етириум струва 1300 долара. Токените, стоеността е еди си колко долара, от които юни токена на цена от 13 долара е седи си каква цена. И тук виждаме RAP BTC-то, което нали, още не бях прехвърлил. Аз реално продадох RAP BTC-то за Ethereum и след което на Ethereum го добавих като Liquidity Provider. Така. И след което ето как ми изглежда, нали, като съм станал Liquidity Provider. Нали, това е стар скриншот от преди да стана Uni, AVE и Link, като бях все още Uni и RAP BTC. И виждаме тук, нали, аз съм маскирал тия неща, но то след малко вече се вижда тук цифрите, че са били 3,5 Ethereum и колко юнита. И ето го и скриншота така. Това, което искам да покажа следното нещо. Нека да ми първо пресей това. RAP BTC къмто RAP Ethereum. И нищо. Нищо не ми е спечелил това нещо. What the fuck? Просто. Тъй като е бил някакъв стар liquidity mining pool, който е трябвало да извадя от там парите, не съм се усетил на време, спря да занимавам с Uniswap и тия пари, 3000 долара, стояли там и стояли. И това е. И съм се набутал общето. И заради това продавах RAP BTC-то за Ethereum и след което го добавих като liquidity providing. Но естественото е следното нещо. За Uni къмто Ethereum ми е направил 1130 вади сега калкулатора, 1130 от 9300, значи ако раздърх 1130 разделен на 9300, значи ми е направил 12% печалба, защото 9300 минус 1130, значи аз реално съм имал 8000 долара, 1130 долара ми е печалбата и съответно 12% ми е печалбата във вид на лихви, които съм събрал заради. То не е лихи, то е такси, които съм събрал, като съм liquidity provider в Uniswap децентрализирания exchange. Така че 12% за 3 месеца, що е по-добре от day трейдинга, бе. Давайте ставаме liquidity provider, не да day трейдаме, за кого занимаваме с глупости. Депозираме цялото портфолио в Uniswap, пускаме 12% на всеки 3 месеца, това за една година са 50% печалба, който ги да. Сега, казвам го до някъде с насмешка, с сарказъм, до някъде напълно сериозно, защото аз това направих. Като видях колко съм печалбите, ще е 12% за една година, къз знам, че Uniswap е вече на толкова години, къз знам, че волюма там е за милиарди, ми аз се чутам сравнително доста спокоен. И депозирах, защото имам по-голямо количество, не мога да говоря в цифри, защото знаете правило номер едно на криптото. И така, това е първи и последен път, в който показвам реални цифри в долари, защото се чувствам комфортно да покажа такива цифри и просто искам да разберете, че наистина, как да кажа, не си измислям, не лъжа, не знам с какво, нали, знам, че много хора от вас има доверие, знам, че някой може да с малко съмнение и така нататък, но наистина така са нещата, който liquidity provider печели, печата пари буквално. Точно това, ай сега да го обясня и това нещо. Не печаташ пари. Това, което печаташ е Ethereum и Unitoken. Утре, ако са средни цената на Ethereum и на Unitoken, ети от 9000 долара стават на 2000 долара, стават на 1000 долара, стават на 0 долара. Не печаташ долари, не печаташ USDT, освен ако не си liquidity provider къмто USDT. Това, което печаташ е Ethereum и Uni, Ethereum и Link, Ethereum и AVE. Ако, то има и такива pairs, също ето го и последния скриншот, през който трябва да минем, топ pairs. И ето тук пише USDC къмто Ethereum, Ethereum като USDT, дай към сако и виж само какви са печалбите. 42%, 40%, 30%, това е на година. Високи са такова, много са високи. О, фак, пипнах микрофона пак. Тест, мисля, че е окей. Моля екипа да пише в Дискорд, ако не е добре. Ако е добре, няма нещо да потвърждавате. Да, значи. И аз съм си избрал Uni къмто Ethereum, който ако го погледнем, Uni къмто Ethereum, 30% печалба. Link къмто Ethereum, който ако погледнем, 16% печалба само. И AVE като Ethereum, който ако погледнем, 26% печалба. Така, защо съм избрал точно тия трите, вместо първо да взема и тия деца най-горе? 40-40-30. Защо? Защото тия са стейблкоинове. И проблема на стейблкоинове е, че докато Ethereum цената върви нагоре, на стейбълите ни върви нагоре, тъй като тя е фиксирана. Нали? Мисъл, 1 USDT винаги ще бъде 1 долар. Никой няма се промени. Докато един Ethereum беше 800 долара, беше 600 долара, беше 300 долара. В момента е 1300 долара. И заради това си избирам да бъда liquidity provider в токени, които аз вярвам, че цената ще върви нагоре на всичките тия сравнително равно. Като казвам сравнително равно, то в криптото такава е волатилността, че 50% е сравнително равно. Зато, Ethereum ако направи 10x, а Uniswap ако направи 15x, пак е сравнително еднакво. Да, тъй като той нали, ще балансира постоянно портфолиото, тъй като си liquidity provider, трябва да имаш 50-50 на двете. Да.
И така, ами това е, това е, не знам какво друго да кажа. Виждаме и тук волюм е много важно, важно е да има волюм. Та Unicum to Ethereum, ако видим daily волюма, са 250 000. Виждаме в милиони е къмто стейбли койнове волюма и заради това имаме толкова големи печалби, но в волюма в Юни, въобще също не е малко, 250, той тук е милион между 250 милиона, но значително по-малко от тия, и виждаме фиовете, които са събрани са 147 000 долара. Тия, които са ликвидити провайдери, всички заедно са събрали 147 000 долара печалба за последните 24 часа. В Link са събрани 41 000 долара, в Аве са събрани 29 000 долара. Но тук тия неща има значение да се разбере, че 29 000 долара звучи значително по-малко от 147, но въпрос също така е колко е total liquidity. Ето го total liquidity, 41 милиона, докато в Link е 173 милиона. С други думи, че тия 147 милиона са разпределени измежду много повече хора на фона на тия 40 и колко хиляди бяха там, 41 хиляди, са разпределени между много по-много хора. А тогава е 89 хиляди. Както е, няма че. Long story short, това, което искам да кажа е, че да не си избирате само и такова процента голям, дайте тук да бъде liquidity provider тогава. Не искате да бъдете към стейблкоинове, освен ако не сте окей с това. Аз също не съм окей. Аз към съм към някакви токени, които вярвам, че цената ще върне нагоре. Ами това е, това е, което искам да мина на тема liquidity providing, че ми е направил 1000 долара. Отново, не ми е направил 1000 долара. Той ми е направил общо взето един етериум печалба, нали, защото той е нагоре от така цена. Един етериум ми е печалбата, аз това, което съм налял е, видяхме в скриншота беше 3,5 етериума, и тук, нали, тъй като това трябва да е равно на това, значи с други думи още 3,5 етериума, с други думи за 7 етериума, за 3 месеца то ме е принтирал още един етериум. Ми, доста добре е, да. Рисковете са, ако бъде хакнат по някакъв начин Uniswap, ако бъде експлойтен, не знам с какво. Като си имам преди колко милиарди се въртят там, ако можеш да бъде хакнат, сега ще да бъде хакнат. Кода е на години, много опитни програмисти работят върху него, постоянно го пентестват, заради това съм решил в момента да рискувам с по-голяма цифра, за да може 12% да ни бъдат от 10 000 долара, ми да бъде от по-голяма цифра. И отново, идеята е, че ако утре цената на Ethereum и на Uni се крашне, ми крашва и портфолиото в Liquidity Providing. Добре, продължаваме напред с